Стигнахме и до любопитната част Nokia X. Както вече казахме, той е с Android операционна система, но все пак едва ли е това, което си представят повечето потребители. Nokia наричат платформата си Nokia X Software Platform, като естествено в първия смартфон с нея тя е версия 1.0. Nokia X Software Platform е базирана на Android, но не включва популярните Google услуги, с които сме свикнали всички. Вместо тях са достъпни услугите на Microsoft и Nokia, което не е задължително да е лошо. Със сигурност е странно за феновете на малкото зелено роботче, но отново не е задължително да е лошо. От Nokia са наложили допълнителен потребителски интерфейс. Всъщност интерфейсите смесят се от тези при Nokia Asha серията на Nokia и живите плочки от Windows Phone операционната система. С тази разлика, че плочките не са живи. И по-добре, защото тогава наличните 512 МБ RAM съвсем нямаше да са достатъчни. Не е изключено в бъдещите смартфони на Nokia с Android от по-висок клас, ако има такива изобщо, да имат и живи плочки. Но това е в сферата на догадките към този момент. Но всичко по реда си. Нека видим какво представлява интерфейсът в Android смартфоните на Nokia. Ще започнем с локскрина. Налице е информация за часа, деня от седмицата, датата и месеца. Всичко това е с доста голям шрифт, за да се вижда по-лесно. До тук добре. Отключването на устройството става със слайд, наляво или надясно по екрана. В долния край на екрана са различните известия от мейли, социални мрежи и месенджери. Оформени са като правоъгълници с цялата ширина на дисплея, което позволява да видите и част от самото съобщение. До тук добре. Със слайд наляво върху някой от известията, просто го премахвате. Със слайд надясно върху някое известие, смартфонът ви прехвърля в съответното приложение, за да го прегледате. Добре е направено, а и е доста актуална екстра, особено след представянето на нотификациите в новия Android L. Можете да изчистите и всички известия на куп с слайд нагоре. Естествено, можете и просто да отключите смартфона, без да изчиствате или преглеждате известията, като слайднете на празно пространство, съответно наляво или надясно, без значение. Това беше локскрина на Nokia X. Отключваме екрана и продължаваме нататък. Това е началният екран на Nokia X. Както вече казахме, той наподобява на плочките в Windows Phone операционната система. При Windows Phone този екран се показват само приложенията, които вие сте решили да изведете за по-бърз достъп. При Nokia X Software Platform тук са всички, ама наистина всички инсталирани приложения в смартфона. Това включва фабрично инсталираните и тези, които вие сте инсталирали. Това означава, че ако инсталирате повече такива, списъкът тук ще стане доста по-дълъг. За щастие, от Nokia са добавили възможност за създаване на папки, за да групирате приложенията си. Като по този начин внасяте ред в хаоса, както се казва. Можете и да пренареждате приложенията по екрана. Просто задържате с пръст върху някое и го завлачвате до желаната позиция. Също както при Windows Phone. Можете и да променяте и размерът на плочките. Отново както при Windows Phone. Разликата е в това, че в Windows Phone, променяйки размера на плочките, те променят съдържанието, което показват. Тук просто стават по-големи. Някои приложения имат и още една малка иконка в долния десен ъгъл, докато са в режим на редакция. Тя дава възможност да промените цвета на плочката, като можете да изберете измежду 6 цвята. Деинсталацията на приложение става също от тук. Просто трябва да тапнете на хикчето в горния ъгъл. Знаете, че Android устройствата имат начални екрани и чак след това екрани с всички приложения. Съответно, на началните екрани можете да поставите шорткъти към приложения, контакти и уиджети, а на екрана с всички приложения виждате всички приложения. В Nokia X има само този екран с приложения и тук Nokia са комбинирали всички приложения с опция измежду тях да поставите и уиджети. Изборът на уиджети става като от режим за редакция на екрана, тапвате върху иконката долу вдясно, точно до тази за създаване на нова папка. Естествено, не е препоръчително да прекалявате с уиджетите, както не е препоръчително и при Google Android устройствата, стандартните Android устройства. Особено пък, когато става въпрос за Android 4.1 Jelly Bean, използващ Dalvik вместо Art Runtime. Дори да се намирате най-горе на този екран, със слайд надолу ще се покаже и универсалното търсене в смартфона.
Елемент, който вероятно ви напомня за iOS 7, за това с комплименти към ябълките. Има още един екран от интерфейса на Nokia X, платформата на Nokia. Това е Fastlane, познат от Asha серията на компанията, и можете да го достъпите с слайд наляво или надясно от основния екран. Fastlane е интересна приумица на Nokia, показваща всичко, което се е случило в смартфона ви и още нещо. Тя обединява центъра от известия в смартфона с Recent Apps менюто. На практика тук виждате всички известия и стартирани приложения от смартфона, подредени на една тайм линия. От последните и назад във времето към по-старите. Не е лоша идея, въпреки че ако получавате доста известия, ще се наложи доста да скролирате надолу, за да стигнете до някое приложение, което сте използвали, за да превключите на него. Има и нещо доста готино, което пък сме виждали в хъба на BlackBerry 10 смартфоните. Докато сте на Fastlane екрана, слайдвайте надолу, въпреки че сте най-горе, например, и ще видите предстоящите събития и аларми. Готино детайлче, определено. Тази философия се използва, както вече казахме, в хъба при BlackBerry 10 устройствата, и предвид, че то е най-използваното приложение там, в BlackBerry 10 смартфоните, просто няма как да пропуснете каквото и да било. Явно Nokia и Microsoft искат с Fastlane да направят това, което BlackBerry направиха с хъба си. Дали ще успее, съвсем друга бира. Има обаче един сериозен недостатък в Fastlane. Превключването от едно приложение към друго не може да стане толкова бързо, колкото при смартфоните с Android, iOS, Windows Phone и BlackBerry. И това се дължи на факта, че имате достъп до Fastlane само с слайд от екрана с приложенията. В случая да го наречем начален екран на Nokia X. Докато сте в някое приложение, няма начин да достъпите до Fastlane и ще трябва да се придвижите първо до началния екран, и след това имате избор дали да отидете до Fastlane и да скролирате докато намерите приложението, което желаете, или просто да го стартирате от началния екран. Малко е безсмислено сякаш. Ето защо можете да изключите всички приложения от Fastlane или пък да оставите само тези, чието известия, например, искате да получавате. Което става готино. Има още нещо готино тук. В случай, че сте пуснали музика на Nokia X, Fastlane позволява да я стартирате или спирате директно от Fastlane, без да е необходимо да стартирате приложението. Това определено става по-бързо, отколкото да стартирате музикалния плеер, особено ако хардуерът на устройството не е нещо кой знае какво, като в случая с Nokia X. С задържане с пръст върху някои от известията или приложенията в Fastlane, можете да го изтриете или пък да изтриете всичко от кошчето долу вдясно. Или пък достъпите до настройките на Fastlane с бутона долу вляво. Nokia X има и бързи връзки, които са достъпни с слайд надолу от горната част на екрана. Тук ще намерите управлението на двете SIM карти и бързи връзки към Wi-Fi, Bluetooth, дейта свързаността и превключване към безшумен режим. Естествено, има директен бутон към всички настройки. Nokia X, както вече казахме, има само един бек бутон под екрана. Предвид, че смартфонът работи с Android и на практика може да подкара почти всички Android приложения, възниква въпросът как при тези приложения ще работят, след като на лице има само бек бутон. Как, например, ще се достъпват менюто с настройките за въпросните приложения. Nokia са решили този проблем, като са добавили още един жест. От долния край на екрана нагоре, или стапване на двете малки чертички в средата на екрана. Това в случая е контекстното меню. Nokia X няма Home бутон и директното достигане до началния екран става с задържане на единствения бек бутон под екрана. Дали ви харесва или не, това е положението. Честно казвам, това лично на мен не ми допада. Бави при управлението и лично аз предпочитам да има специален Home бутон. Добрата новина е, че при наскоро представеният Nokia X2, Microsoft са добавили такъв Home бутон. За да подобрят и компенсират поне малко липсата на директен Home бутон, Microsoft и Nokia са добавили и жест, при който, докато сте в някое приложение, директно ви извежда на началния екран с плочките. Жестът е слайд надясно от левия ръб на телефон. При някои приложения, които нямат хоризонтален скрол вътре в себе си, наляво или надясно, работи и обратният слайд наляво от десния край на смартфона. Това би трябвало да е всичко за интерфейса на Nokia X, не е лошо, има взаимствени идеи от iOS, BlackBerry, Windows Phone, Asha операционните системи и използва Android операционната система. Добра смесица определено.
Всъщност, трябва да им се признае, явно познават добре конкурентните операционни системи и са се, да го наречем, вдъхновили от някои наистина готини функционалности. Универсалното търсене е такъв пример от iOS устройствата, друг пример е предстоящите събития и аларми в Fastlane от BlackBerry Hub и така нататък. Браво! Оставаше и устройството да има и по-сериозен хардвер и ще да се получи наистина доста интересно.